призоваваме нашите съграждани да се включат. Това е и забавно опознавателната игра «Моят град». В медиите вече излезе информация за нея и се радва играта на огромен интерес. В момента ще пускаме допълнителен тираж от картите. Играта представлява карта на Димитровград с някои от най-интересните културни институции и забележителности. Целта е гражданите да опознаят тези места, като на всяко едно от тях ще получат печат, че са го посетили. И след като съберат всички печати, картата се предава в историческия музей, който също е част от картата. И на 2 септември ще бъдат изтеглени победителите. Две много интересни награди ни обещават спонсорите. Това са iPhone 4S и Samsung таблет Galaxy, така че предполагам интересът ще бъде още по-голям. Наградата, големите награди ще бъдат изтеглени от Александра Мотинова, която на провелия се неотдавна в Димитровград конкурс Мини Мис взе приз за лице на